И здравейте хора, днеска снимам с Нага Геймър, още той не е влезъл и в момента у нас. Да. И да, сега вижте, аз съм с един хак. Ето вижте, хак. Аз не съм обаче. Да, той не е, защото нещо не му харесва. Не обичам да съм чакове хора. Да, и такива неща ми се отварят постоянно. Така, сега отиваме. И вижте кой е хака. Хузуни. Това е перфектно. Ето го и него. Аз него не мога да удим. Между другото. Аре, скачаме ли? Че на мен се щупи меча. Отко мечето. Ти сега си неко Филип, бе! добро. Маза влог. Добре. Там има още един, дето чака да Окер. Тук има още един, дето чака да бъде. И това е много готин хак. Хузуни. Само да те пребиха. Няма да го има в описанието. Защо? Защото си обещах да не го казвам на никой. Да, не, ма все пак трябва да сложиш другите работи. Да. Ама, но, Джи трябва да стегнеш. Вижте, не мога да спра да ги бия. Трябва да се стегнеш обаче и да си напишеш скайпа и всичко останало. Това стига, не. Скайпа няма си бия. Човек, удариш ли ме и аз почвам да те ударам. Ама бъркай се сега! Аз ще гледах без това. И вижте, между другото, Стив много ми пука, защото вижте колко кила имам. 106 кила, така? Да, ама защото си хак. Да, и после като влезна ще си изтрия хака и ще видят хората, че не съм хакер. Ще имам 1000 като Вентислав Канджийски. Вие го знаете. Сигурно го знаете, защото той прави и той клипове. Ами да, няма са някакъв супер прецакан, той не снима с такава хубава програма. Да, той въобще не снима с хубава програма, защото компютъра му няма микрофон. И вижте как Нага Геймър. Вие не може да видите. Не може да видите. Аз тук. Разбира се, че не си на мен ми лагна и не те видях между другото. Защо просто не слезеш долу да се бием, защото това не е работа. Ако искаш да те изхвърля от приятелите и да почнем да се биеме с ръце. Ти ще ме набиеш. Да! Това е... Сигурно този. Ти кога си забоня? Ти 2 секунди. Ау! Остава! Аз се изпахвам. Ето го Убих го. 107 кила веднага. Аз съм 68. И хора, отивам да си взема малко голда непали. Между другото, ми трябва тези голда непали, ами ги взимам, не знам за какво. Как падна? Какво да кажа, килаура. Не Между другото, вижте. Това ми е не килаура, човек, а ти си виновен. Аз имам само голда непали в мене, разбира се това. Опа, Аз стаднах. Мисля. Не знам го се направя. Това, защо човек не снимаш как се пистваш след пътицата? Да, ама килаура повече ми хареса. Тук да не си направил някакъв ревю на хака. Може ревю на килаура. Ето тебе, без броня, без нищо. Само с голда не пали. Гледай го, Йоло! Убих ли го? Не го убих. Много да правиш обаче. Защо трябва да направиш ревю на хака посред някакъв нещо съвсем различно? Трябва да направиш отделен епизод ревю на хака. Не ми трябва. И защо не ти трябва да си го правиш в залата на хака? Елате ми! Жив съм! I'm alive! Таката! Човек, един се натрупа зад мене. Ти ако знаеш как бият, тук Мелена Макс. поне си вземи малко килаура. Има си отделен хак килаура. Нещо става. Не знам. Смирях. И... За сега ще е това за клипа. Човек, ти не си наред. Ще го продължа по